караш, да вдигне на тотално отгоре, ток, леко така стои. Да, бъдещето. Да го купиш. Не, гледаме такова, аз отиваме такова също, само че по-стария. На дизел, да. На дизел. И тук си има врата. Да. Ево това. Скни багажник. Аз ще го такова, аз ще го фокусирам. А голям двигател, да знаеш. Знам. Така е голяма дума, на тия коли няма кой да издигне двигател. Супер. Няма кой да Е такова. И вътре макефи, че има място и отзад. Човек. Дед викаше едно тричленно семейство с едно такова. За какво ти е да взимаш някакво скъпо, където някаква голяма кола, където тя и харчи. Пробеги ще се намали. Значи 80 км да изкараш,